Значи мръсни канали са направени. Улиците долу-горе са направени. Училището направено. Училището е направено. Горе парка е направен. Тук остана 50 метра да се направи и да се трупа. Четвъртък машините ги докарам тук, аз лично ще да проверя. Това са най-кредитни пробивки. Да, обаче те са за различни обекти. Да, прави се това, което не е довършено. Има ли отделени средства отгоре да се направи, за да не е в такъв вид? Защото дори и направено, то ако не се погрижим за него... Отгоре ще го запръстим, така, за да има само трева. И ще Значи, забие една голяма табела, че който изхвърля боклуци, 5000 лева е глобата. За да... За напред няма да има нещо като детска площадка, нещо така да се направят пейки, ще ги вземи тук градинки, че да правим. Нали щеш да има озеленяване с градинки? Това е обект на самостоятелен проект, но го имаме в предвид, по-надолу има искане от жители да се изгради детска площадка. Да се сложи там, да има една-две люки. Значи идеята е да се направят 2-3 подхода, защото от тази страна има деца, които отиват на училище и за да се направят да се преминава с тротуари. И на няколко места да сложим пейки, да се озелени и изобщо да стане като парк. Това всъщност е идея или е заложено в... Значи в капиталова програма аз съм го дала като предложение за 2012. Още, да. Ако сте доволни от вашата кметица, ако сте доволни, аз ще подкрепя, ще осигуря парите да направя отгоре. Господин Николов, аз само това ще ви кажа. Никой не е правил толкова много за Долно езеро. Предполагам, най-късно до четвъртък багерите ще на място. Ако трябва, ще ги спрем от друг обект да дойдат тук, за да могат да направят канала. Да го излеят, да го затворят с бетон. Нали знаете, каквото обещая, го върши. А дъждовните води ще са така. Да, дъждовните. Помните ли тук, като не ми вярвахте за канала? Има ли сега отдолу канал? Тече ли нормално мръсната вода? Даже и не плащате в момента. Всичко знама. За себе си аз от първия работен ден си водя една статистика, това, което сме свършили, и за тези 4 години в квартал Долно езеро са влезли близо 10 милиона. Приблизително около 10 милиона. Това нещо мисля да го разпечатаме, да го покажем на хората. Всяко едно нещо никога не е постъпило това в Долно езеро. Значи трябва да продължим по същия начин. Докато не благоустроим и последната улица в квартала.